Ние участвахме в 3 проекта по тази програма. Те са свързани с културното историческо наследство на България, което трябва да се опази, представи, съхрани. Нашето участие е в софтуерната платформа и проекта е с горното участие на фирма Примасофт, с колегите там и Ники Бажлеков. Ние участвахме в проектната част също в изграждане на софтуерната система. И тук Таня и Нели са подготвили една презентация, която да покаже малко частта от нашата работа, а след това ще видите пък частта от другата страна работата, която е свършена и също това, което е вече на витрината, какво става в резултат на цялата тази верига от дейности, както ще достигне до всички, които ще се интересуват и ще ползват тези документи. Първо ще започне Таня. Разделили сме малко на 2 части и ще ви запозная с това интересно съдържание. Колеги, наистина имам удоволствието да ви представя тази нова разработка на фирмата. Тя беше голямо предизвикателство за нас, тъй като изправихме се пред една задача от огромен брой обекти, които трябваше да се включат в съответните проекти и те да бъдат също така дигитализирани, обединени и да можем да извличаме най-много и най-интересна информация и всички връзки, които биха могли да бъдат изградени между тези обекти, да успеем да ги така да ги организираме, че те да станат достъпни за всеки, който ползва системата. Тази софтуерна платформа беше разработена от проектирането до реализацията съвместно с нашите партньори от Примасофт. И това стана възможно благодарение на норвежката програма за сътрудничество БГ08 културно наследство и съвременни изкуства, в която програма кандидатстваха много институции, но така трябва да изтъкна, че регионалната библиотека в Велико Търново спечели още на първия тур своя проект. Тя е и водеща и техният проект е под наименованието Север Плюс. Колегите след това ще ви запознаят подробно с идейната част на този проект. Другия проект, който се класира, беше проекта на Габрово съвременни подходи за проучване, предоставяне и достъп до книжовното културно-историческо наследство на област Габрово. Там участваха 2 институции, регионалната библиотека в Габрово и музея регионалния. Третия проект, който успя да получи субсидия по тази програма, беше проекта Българска литературна класика "Знание за всички", неизвестни архиви и културни контексти, които включват архивите на 13 наши класици, ромската култура, архивите, които се съхраняват и са налични в 3-те институции, които са включени в този проект. Това е Литературния институт при БАН, Столична библиотека и Националния литературен музей, който обединява къщите на доста български автори, включително на тези 13. Тези 3 проекта
така се обърнаха към нас. Ние участвахме в съответните обществени поръчки и в крайна сметка се оказа, че трябва да разработим една много широка платформа, която да обхваща различните видове обекти, които са включени в проектите на колегите от тези институции. Какви всъщност видове обекти за дигитализация се наложи да се изследват и организират в тази система? В Велико Търново това бяха музейни експонати, недвижими паметници на културата, вестници и списания от периодичния печат, книги и статии. В Габрово книги, вестници и списания, там нещата са отворени за включване и на други обекти за бъдещето развитие на проекта. В Софийския проект това са архивните документи, които се съхраняват в музеите, в Литературния институт на Националния литературен музей и Литературния институт при БАН и периодичните издания в Столична библиотека. В тях, освен архивни документи, в този проект трябва да бъдат обхванати картини, фотографии и картички. Ние сме ги групирали по групи и тази група картини, фотографии и картички са под обединеното наименование визуални обекти, музейни експонати, статии, книги и отделно периодични издания. За описанието на метаданните, с метаданни на тези обекти трябваше да подходим по начин, по който ще позволи с минимални с данни, които да обхващат описанието на тези обекти, да ги представят максимално пълно. Вие знаете, че в интернет пространството обикновено излизат много малко данни, които представят един дигитален обект. Ние обаче знаем, че работим с библиотекари, които и библиотечни специалисти, пък и архивисти, които държат много на данните и това е много важно. Заложихме доста повече полета в метаданните, все пак придържайки се към международните формати за представяне на метаданни на дигитални обекти, като максимално успяхме да обхванем елементите на описание на различните видове обекти и подготвихме съответно формуляри за тяхното описание. Във Велико Търново, за проекта във Велико Търново, това са формуляр за описание на артефакти, периодика, книги и статии. За Габрово книги и за бъдеще статии и периодика. Разбира се, винаги може да се включат и артефактите. За София това бяха документи, в които влизат различните видове архивни единици, за визуалните обекти, които да описват картини, фотографии и картички, артефакти, описващи музейните експонати и статии, книги, периодика и тук се явява едно понятие колекция, което сега след маничко ще разкрие какво сме имали предвид. Това беше хоризонталната организация на данните, формулярите за описание на всички видове обекти и представянето на техните метаданни. След това обаче сме разработили една вертикална дървовидна организация в колекции. Това се наложи при третия проект, който беше за за класиката. На най-високото ниво се намират колекциите, към тях има сбирки, подсбирки. В тези сбирки и подсбирки се намират реално метаданните, описващи обектите, и на най-ниското ниво са дигиталните обекти. Ето това представлява
всъщност така графично изразена, показана структурата на тази наша платформа, в която са разработени трите проекта. На най-високо ниво, разбира се, обединено, това е електронния каталог, нарекли сме го просто литературно наследство. На следващото високо ниво, това са на колекциите, като всяка колекция представлява един автор. И тук на това ниво, значи аз съм просто така сме ги написали тук: Иван Вазов, Никола Вапцаров, Елисавета Багряна, Илин Пелин, и оттам нататък продължават останалите, включително ромската култура, периодичния печат, който е представен отделно, който е в столична библиотека, и фотоархива, който притежава Литературния институт при БАН за учени и писатели, които не са не влизат в тези, не включват тези 13 автора. Към всеки един от към всяка една от тези колекции има разработени така наречените сбирки и към тях подсбирки. Сбирките се разработват на базата на наличния архив за всеки един творец и тези сбирки обхващат различни видове документи, но свързани информационно в една група. Например, Вапцаров биографични данни, сбирка кореспонденция, като тук това ниво съм го пропуснала просто защото схемата някак си щеше да стане по-голяма и може би нямаше да се вижда добре, но така или иначе към Вапцаров кореспонденция има три подсбирки: кореспонденция от него, кореспонденция до него и кореспонденция между трети лица, ако той притежава такава кореспонденция. Има, например, кореспонденция между Бойка Вапцарова, сестрите на Вапцаров. Нали, това не са лични негови кореспонденции, т.е. с негово участие. Другата е за илюстративни материали, в които влизат снимки, портрети и други материали, които са организирани. Тези сбирки и подсбирки, пак искам да повторя, се правят преди започване на всяка система, анализира се архива и така както той е структуриран, така се разработват и тези сбирки и подсбирки. Вече във всяка една от тези сбирки се започва описанието на метаданните. Тук в синьо всъщност са метаданните, карта за самоличност с нейния номер и описание коя институция е издала, кога е издадена, по каква причина е издадена и нали, всички данни, които се съдържат в нея. После ще ги видите тия неща, как са реално са влезли в базата. И лична карта номер 1208, описващи метаданните, описващи тази лична карта. На най-ниското ниво, както споменах в начало, се намират всъщност дигиталните обекти, които се свързват в колегите, които имат модула за дигитализация, имат и представа как се организират тези връзки. Това е дигиталният обект, тук е в две части, лицева част и обратната страна на тази лична карта. Към Вапцаров кореспонденция има примерно метаданни за пощенската картичка до Бойка Димитрова, пощенска картичка от Балев. И тук в дясно искам да покажа как могат да се опишат обекти, които са свързани и имат отношение към двете колекции.
Тук данните са абсолютно измислени, не знам дали има такъв документ, но ако имаме фотография от съдебния процес на Вапцаров, който е протичал у нас за политическия процес, Елисавета Багряна е била, нали, всички знаем, е била свидетел по това дело. Ако има такава фотография и нейните метаданни се опишат в съответния формуляр на фотографията, в самите метаданни има място, в което се закачат двете сбирки, към които тя от този обект участва. Тоест, веднъж описваме обекта и можем да го прикачим към няколко нали, сбирки и оттам при търсенето вече отгоре надолу това нещо ще излезе и при Вапцаров, и при Багряна. И документа, разбира се, дигиталния обект, той е една единствена фотография, тя се закача към тези метаданни, но е достъпна и от Елисавета Багряна, и от Вапцаров. Има такива доста и събития, които се описват в архивните документи. Това са, например, кръга мисъл, в които са участвали редица класици, всичките връзки между тях, кореспонденцията им. Това е изключително интересно и наистина с тази дървовидна структура успяхме да измъкнем и да легитимираме цялата информация, която е налична в този проект. И сега ще преотстъпя продължението на Нели, да ни запознае с вътрешната част и на софтуера визуализация. Всъщност на този слайд е показана как изглежда структурата на колекция персоналия от проекта БГ08 на Института по литература БАН, Столична библиотека и Националния литературен музей. Всичко това, за което говори до момента Таня, ето така изглежда в системата, вече въведено като колекция. Следва слайд с информация за дигиталните обекти в платформата. Платформата предоставя възможности за съхранение, визуализация, комплектуване и управление на дигитални обекти. Това са сканирани копия на книги, периодика, статии, снимков материал, файлове с текст и музика, видео. Дигиталните обекти могат да бъдат елементарни, т.е. в един файл, със сложна структура, последователност от файлове с различно местонахождение и формати, например страниците на една книга, страниците и броевете на периодично издание, корица, съдържание, отделни глави или раздели с формати PDF, JPEG, GIF и други. И също така дигиталните обекти могат да бъдат 3D обекти, т.е. триизмерно снимани. За обектите се поддържат устойчиви идентификатори, позволяващи физическо преструктуриране или преформатиране. Те могат да се съхраняват на произволно място в мрежата, локално върху файлове сървъри, сторидж сървъри или в интернет пространството. Дигиталните обекти се представят директно в интернет през модула или навигатор. Поддържането на структурирани дигитални обекти позволява визуализацията и ползването на отделни части от обекта. Дигиталният обект не може да бъде изтеглен с един обикновен даунлоад, с едно натискане на клавиш. Няма ограничения при създаване на логическата структура на обектите. Специалистите сами могат да определят каква да бъде тя. За всяка част от структурата може да се определи дали да бъде видима в интернет приложението и по какъв начин, защитено или свободно. Достъпът до дигиталните обекти или до отделни техни части има възможност да се контролира на териториален принцип, т.е. на територията на институцията, базиран на IP адреси
или чрез права за достъп, асоциирани към група потребители или конкретен потребител. Това позволява прилагане на гъвкави схеми за защита на съдържанието и авторските права. В следващите няколко слайда ще видите различни видове дигитални обекти, показани в интернет платформата, също и метаданните към тях. Отново сме използвали проекта БГ08 на Института по литература БАН, Столична библиотека и Националния литературен музей. Конкретно тук е показан дигитален обект от тип документ. Както казаха и Таня и Юлия, ние участвахме от самото начало съвместно с проектирането, разработването, тестването на системата, обучението. И тук е момента да кажа, че успяхме да видим в оригинал голяма част от тези документи и се оказва, че сканиран и обработен обекта е с доста по-добра четимост и визуализация, отколкото самия оригинал. В процеса на работа колегите добавиха и така наречения воден знак. Виждате в долната част на екрана, конкретно тук е знака на водния знак на Института по литература към БАН, което означава, че този обект е притежание на тази институция и се намира при тях. Ето така изглеждат метаданните към показания дигитален обект, наименование на обекта. Тук са визуализирани всички данни, които са попълнени, година на издаване, той се състои от една страница, съответно институцията притежател. Бутончето прелистване отваря самия дигитален обект за преглед, кратка анотация, съдържание от въвеждащия описанието. Интерес на този екран е да погледнете бутончето "Виж още". Тоест тук виждаме, че обектът е част от колекцията Никола Вапцаров биографични материали и бутонът "Виж още", избирайки го или кликвайки върху него с мишката, разкрива всички останали части от тази колекция, в случая Вапцаров биографични материали. От тази страница потребителят на системата би могъл да разгледа всеки един от останалите обекти. Виждате до всеки от тях, до наименованието, бутончетата "Виж още" разкриват съответно метаданните и самите дигитални обекти, прикачени към описанията. Ето така изглежда формуляра за въвеждане на метаданните от тип документ. Тук се попълват съответно настроените полета за този тип. Общи данни, класификационни, допълнителни данни и тук описващия би могъл да приключи с въвеждане на данните до тап "Участва в". На това място се определя, в долната част на екрана е видимо, се определя към коя колекция, сбирка или подсбирка принадлежи описвания обект. Гъвкава е самата система за работа. Би могло от това ниво да се продължи с прикачване на дигиталния обект, а може и друг служител да продължи с прикачване на обекта. Това е вече в зависимост от разпределение на дейностите между институциите. Следващия обект, който е показан, отново от тип документ, но тук вече вид кореспонденция. Той се състои от две части. Виждате цифричките 1-2, кликвайки на втори номер, съответно продължението на това писмо. Обекта е писмо до Елена Вапцарова от колекцията Никола Вапцаров, кореспонденция от Нели. Подобрали сме обекти, които Таня показа в схемата, за да може да си представите как изглеждат те вече реализирани, описани в платформата. Формуляра тук, обърнете внимание, в общите данни вече е настроен за
тип документ, вид кореспонденция, има поле за попълване адресат, т.е. до кого е било адресирано това писмо. Следва дигитален обект тип визуални. В случая отново един обект от сбирката на Института по литература Камбан, фотография на Смирненски. Формуляра за въвеждане на данните, настроен съответно за този тип обект визуални, вид фотография. И накрая един 3D обект, тъй като все още проекта продължава по своята работа, тепърва се снимат 3D обектите. Това е една кутия за патрони, която е заснета и прикачена към приложението. Ето вижте един триизмерен обект, който би могъл да се разгледа от всичките му посоки. Давам думата на Таня за финал. Колеги, както видяхте, това наистина беше голямо предизвикателство за разработка и удовлетворение от резултата, поне за нас. Надявам се, че колегите всъщност в интерес на истината, оценката от Института по литература е много висока. Доволни са от това, от всички връзки, които се градат по време на работа с системата. Но това, което всъщност, за което ние ви го показваме и представяме, е да имате предвид през всички следващи обявявания на проекти, които, както забелязвате, и европейски, и трансгранични, които пак са по европейски програми, се очаква участие на групи от институти, особено в областта на културата, библиотеки, музеи, архиви, галерии и дори театрални постановки. Така че вие спокойно можете да участвате в такива проекти, да се явявате и като водещи организации в проектите. Имате инструмента в ръцете си, можете да го използвате.